Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. В днешното видео съм решила да ви представя моите нови книжни придобивки, да си поговорим малко повече за тях, да изкажа своите предположения и разбира се, след като ги прочита, ще кача и ревю на тези книги. Това са книги, които съм си закупила от началото на годината, така че със сигурност се смятат за нови книжни придобивки, нищо, че вече напредваме и то доста стабилно в годината. Първата книга, която съм ви подготвила да ви представя, е всъщност книга, която изключително повлияна бях за нея, защото това е книга, която BookTok обществото имам чувството, че на всяко едно видео ми предлагаше. Книга, която изключително така силно се набива в съзнанието ми и смятам, че ще ми хареса. Това е Календарният убиец на Себастиан Фицек. Смятам, че това е книга, която ще подхожда на моите предпочитания, защото аз, знаете вече, обичам криминалните романи, трилърите, мистериите и тази книга беше представена в BookTok обществото като изключително добра и завладяваща и заслужава да и се обърне внимание. Определено тръгвам неподготвена за тази книга, макар да съм изгледала доста ревюта. Все още сюжетът за мен остава пълна мистерия. Тук, доколкото мога да си спомня от видеята, които съм гледала, ще има доста обрати, доста адреналин, доста такива трудни моменти за преглъщане. Ще проследим историята на календарния убиец и на неговата жертва, която очаква с свито сърце датата на нейната смърт. Ще проследим, разбира се, и останали негови случаи. Надявам се да има накрая разкритие в книгата и да са отговорени всички въпроси, защото ако има нещо, което така ме държи будна с дни, след като прочита такъв тип книги, е отвореният край. И макар самата аз в момента да довършвам и да подготвям своят роман за публикуване, който е криминален, винаги е хубаво да има някакъв твист, винаги е хубаво да има някаква кукичка, но аз като читател предпочитам да си легна спокойно, че съм разгадала всичко и съм разбрала всички детайли. Но това си е лично мое предпочитание. Ще видим дали тази книга ще оправдае очакванията ми. Наистина много популярна, много така препоръчвана и със сигурност ще видим и ще кажа своето искрено мнение по отношение на нея и на сюжетът вътре. Следващата книга, която съм ви подготвила, е книга, която лично аз така много ме привлече. Това е книгата на Сара Маклейн "Опасно желание". Тук ние ще се запознаем с главните герои доста отблизо и ще имаме възможността да разгледаме техния живот, техните съдби и как те ще се преплетат една с друга. Това е тип книги, който аз харесвам, който уважавам и чета, защото е ненатоварващ и доста интересен и привличащ, така да кажем. Определено бих казала, че това е книга, на която възлагам доста големи очаквания, тъй като анотацията на книгата е за мен безупречна и има абсолютно всякакъв потенциал да се превърне в една от любимите книги, които съм чела
за тази година, например. Книгата е с меки корици, изключително красива е, със сигурност привлича вниманието корицата. Тук ще проследим една изключително пленяваща любов, изключително обсебваща любов, така че се надявам да ми хареса и при всички положения, когато я прочета, ще ви кача видео-ревю за нея. И последната книга от моите нови книжни придобивки е Кера на Веселина Кожухарова. Това е книга, която на мен ми беше препоръчена от моя близка позната. Това не е обичайният вид книги, който аз чета и за които се сещам и посягам към тях. Но тук обещава доста тежка житейска история, обещава връщане към корените ни и наистина беше доста похвалена тази книга пред мен. С препоръка съм я взела, както се казва. Надявам се да ми хареса. Надявам се наистина да успее да ме принесе в бита и културата в България в годините назад, защото за такъв тип книги, които обещават връщане във времето, е много важно наистина да успеят да те принесат на това място и на място, на което никога не сме били. Изключително тежка ще бъде тук историята, но заслужава да й се обърне внимание и точно заради това ще й дам възможност. Доста интересна ми се вижда, доста така поглъщаща може би ще бъде, но ще й дам шанс, ще я прочета при първа възможност и ще ви кача своето мнение за нея. Наистина надявам се книгите, които съм си взела, да са страхотни, наистина да ми харесат и със сигурност защо не пък и да ме въвлекат в някой по-различен жанр. Ще бъда изключително искрена с вас в моите ревюта, защото за мен това е много важно. Ако в случай, че някога видите книга, която ви представям като нова за мен, но след това няма ревю, то значи тази книга не ми е, или не съм стигнала до нея, все още не съм я прочела, или не ми е харесала особено много тази книга. Давам ви ревюта и книжни препоръки за книгите, които наистина много са ми харесали и смятам, че си заслужава и вие да прочетете. Така че ще ви държа в течение с тези книги. Надявам се това видео да ви е харесало, да ви е било полезно, да сте си взели по нещичко от него и ако е така, ще се радвам да харесате клипа, да го споделите с приятели, да коментирате вашите препоръки, например, за книги. И ще се радвам, ако се абонирате за мен и за моя канал, ако все още не сте го направили. Това беше всичко за днешното видео. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!